Здравейте, хора! Аз съм Мони и днес, както виждате по заглавието, ще ви покажа моята нова придобивка. Ако сигурно забелязвате и нямате очи и изобщо не виждате, имам нова лампа. Преди, когато снимах, беше ужасно тъмно, т.е. когато снимах в стаята си, беше ужасно тъмно, а както виждате сега, лампата е светла. И ме виждате. Също така си имам и една близалка. Чакайте малко. Да, ето е близалката. Тя е лилава. И да. Някакви машини бръмчат там. Ако клипът ви е харесал, дайте палче нагоре и се абонирайте за канал ми. Чао!